Здравейте, приятели, казвам се Христо. Ще ви покажа една нашладисана от миналата година круша в едно радомирско село и колко силно са подкарали калемите. Изкарали са почти 2 метра, като имате доста силни разклонения. Под кора потител. Месецът е бил април, предполагам 2023. Тук има двустранното врязване на кората, което изрязване от лепене на едно езиче и калемът се втъква надолу, по двете страни контактува и някои калеми особено добре са сраснали. 3 калема са се хванали от 4. Сложил съм 4 по радиуса. Тук не се е хванал. Но 3 калема са се хванали. Изключително добро срастване. Сега в момента клатя тук тъй този клон, се опитвам да го огъна. Но срастването е забележително добро и той ще го разклатя. Почти няма желание за отчесване, защото старанията, техниката са били на ниво, които съм приложил. Тук за маската се вижда докъде е бил върха на калема. Той, разбира се, е надебелял. Тук другият. Ето къде му е прерязаното връхче и за маската. Горната пъпка в случай не е тръгнала толкова силно, но другата колко се е изсилила. Третата също слабо е подкарала. Сега ще направя някаква сериозна резидба на тези клони. Хем да им намаля площта, хем да ги стимулирам да растат. И тази крушка сравнително беше като топола, пак ще бъде като топола, да имат силна круша хората и да берат хубав сорт круши. На подложката, ето отново показвам с нейните характерни тръни, отдолу избило от земята, с нейните характерни тръни. Присадката е на около 70 см от земята, цялото дърво съм го прерязал миналия април и нещата се развиват добре. А който желае, утре неделя в село Лъжница, 24 март 2024 да заповяда на обучението. 10:30 старт. Площада на село Лъжница, Гоце Делчевско. Сме на обучение. Успех!